сте в булевард 3 март към кръстовището с булевард Янош Кониади. Особеното тук е, че лентата, която е за направо, трябва да се престроите в дясната лента за направо. Ако останете в тази лента, след кръстовище трябва също да излизате в лявата лента. Тук всеки си мисли, че това е автобусна спирка. Не е автобусна спирка, това си е лента за движение. Това, че автобусите използват за спирка, вие трябва да се движите в тази лента, за да можете да следвате постоянно дясната лента. Ако останете в лявата лента, вижте как трябва да излезете в ляво след кръстовището. Тук се получава объркването, защото в момента, в който преминете през кръстовището и видите, че сте в лявата лента, без да погледнете в дясното огледало и без да мислите, тръгвате да се престроявате в дясната лента, а в същото време от дясната ви страна преминават автомобили.